Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Александър Кьосев ни връща пак назад към първото състезание за сезона с желание за информация за предизвикването на проблемите в двата Red Bull-а. Не съм сигурен дали не разисквахме темата, но все пак отново само няколко думи, тъй като това е един много интересен и важен проблем, процес тази година във Формула 1. Знаете, че има 10% биоетанол в горивата и този етанол реално променя температурата на кавитация, температурата на процеса, при който започва едно наподобяващо кипене работа на течността. Започва да излизат мехурчета, които всъщност помпите са засмукали при работата на двата Red Bull и реално и двата двигателя прекъснаха своята работа, защото нямаха горило. А това възниква, защото примерно Red Bull, за разлика от останалите, не са проверили до крайност работата на цялата си хранителна система с по-малко количество гориво. Температурата пък се промени от това, че имаше автомобил за сигурност в края на състезанието. Изобщо този не съвсем правилно оценен химико-технологичен или физико-химичен процес при тях доведе до това двойно отпадане за Red Bull в началната фаза на шампионата. Просто достатъчно количество гориво, да, на дъното на резервоара в отделните звена, трите помпи една след друга, които трябваше да свършат своята работа, но тогава, когато горивото всъщност вече има тази кавитация, тези мехурчета вътре в него, се стигна до проблема с Red Bull. Така че това е причината. Много хора ме питаха дали не е свързано с това, което стана с Пиер Гасли, след това с Юки Цунода имаше подобни проблеми. Не, не е. Просто в Red Bull, аз изпомням тестове години наред, в които виждаш как автомобила просто спира на пистата, защото горивото свършва на нула. Но те просто измерваха и всички обеми, как точно работи захранващата система и всички тия неща. Тая година Red Bull бяха концентрирали внимание, особено в последния тест на Бахрейн преди самото състезание върху аеродинамиката и някакси това им беше обягнало. Така че това е причината за тяхното двойно падане в началото на годината. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.